Здравейте хора, аз съм Онлифо и аз ще качвам вече в моите два канала. Един ден в единия, другия ден в другия. И ще спра видеото за малко, като отида в YouTube. Така хора, това е моя канал, моите видеоклипове. Това са в канала, в клипа на FIFA. Ще има долу, аз от другия ми канал ще съм написал тук в коментара нещо и така, в единия то ще ми е отдолу в коментар, аз съм написал коментар, единия ми канал. Сега ще спра видеото пак, да ви покажа моя другия канал. Така, това е моя друг канал. Ето. Имам абонати. И това ми е другия канал. Мисля, че тук, ето го, Алекс Български. Това е моя канал. Сега къде беше? Да, тук. Погледнете това. Това е тук Onlyfo. Това ми е другия канал. И може да гледате и двата, защото аз един ден ще качвам в единия, а пък другия ден в другия канал. И това искам да съобща. Харесайте клипа, гледайте ми двата канала, абонирайте се и чао!